Здравейте, уважаеми зрители, аз съм Стоян Иванов. Мои гости са Георги Харизанов и Николай Облаков. Както и да ви ги представя, вие ги познавате. Здравейте, господа. Здравейте. Добър вечер на вас и на зрителите. Така, гостите ми започнаха дискусиите още преди да започне предаването и предлагам направо да ги продължим тези дискусии. И сега какво се получи? Игра на тонове, както написа един ми гост Николай Облаков в Facebook профила си, стената си. Или пък на сарай. В ДПС май извариха и таганите, господа. Аре Облаков да започне, ако няма нищо против. Значи в ДПС никой първо не знае в детайли какво се случва, защото това е една доста затворена феодална партия, така че там общото накрая резултатите. Всъщност за пръв път се случват чак такива публични брожения. Общо взето ще видим какъв е изход, но той със сигурност няма да се отложи много във времето. По-скоро ще настъпи съвсем скоро и едва ли ще бъде в полза на новото време или новото начало. По-интересното е... Иде новото време, да. По-интересното е какво се случи сега с всички тези анализатори, които доскоро твърдяха, че Пеевски едва ли не е да се разпорежда и в ГЕРБ, пак се оказа, че не се разпорежда дори в собствената си партия. За това ще си поговорим малко по-късно. Обаче, гледайте сега какво се получи господин Харизанов. Николай Облаков каза, че това за първи път се случва. Аз за първи път е може би толкова мащабно. Аз се помня, имаше един Гюнер Тахир. Не съм го забравил. Бяха големите политически проекти, които се създадаха на гърба на Движението за права и свободи, нито един от тях не успя. Първо беше Гюнер Тахир с НДПС. После бяха Касим Дал и Корман Исмаил с НПСД. Последният беше Лютви Местан с ДОСТ. И нито, нищо от това не успява, просто защото Движението за права и свободи е пуснало много дълбоки корени в тази общност. То е създадено на тази база. То е създадено на базата на това, тези репресирани, тормозени от комунистическия режим хора, да имат своята политическа партия и своето политическо представителство, което да е техен щит срещу репресии. То е заложено в генезиса му и в името му. Движение за права и свободи. Но то отдавна загуби своя смисъл. Отдавна изигра своята безспорно положителна роля в запазването на етническия мир, в мирния преход, в изграждането на българския културно-етнически модел, който е повод за гордост пред света, за толерантност, за религиозно многообразие, за мирно съжителство, за уважение, за любов между хората, без значение от това, от каква религия са, какво име носят. Движението изигра тази си роля. Истината е, че още от края на правителството на Костов насам, то все по-ясно придобиваше свой образ на кариеристка организация и на партия-фирма, която е път към по-добър стандарт на живот, често необясним, път към забогатяване, често необяснимо, път към политическа кариера, но не и платформа, която да развива хората, заради които е създадена. Защото те все още разчитат на помощ за тютюн, все още живеят в кошмарни битови условия, все още живеят в ужасяваща публична среда, в селата в Кърджалийско и в Разградско и в Лудогорието. Така че тя отдавна загуби генезиса си и се отдалечи от него до степен, до която да няма общо нищо общо между нейния елит и нейния електорат. Ние даже сме забравили едни процеси, които в самото начало на след като избухна демокрацията настъпиха. На прехода. Да. Как движението наистина беше регистрирано от начало като движение, не като политическа партия. Как Ахмед Доган далеч не беше безспорният лидер. Как той обаче изчисти един по един някои от по-старите сега по различни причини, но някои от хората, които наистина бяха лежали в затвора и които така нататък имаха заслуги в началото. Да. Чак после дойде това с Гюнер Тахир и така нататък. Но на мене сега мнозина наблюдатели до ден днешен твърдят, че ДПС паразитира именно върху тази етническа и етно-религиозна общност, твърдейки, че защитава правата им заради тези травми, които са нанесени в миналото. Въпросът тук е друг. До каква степен все още те наречени електорат, твърд електорат на ДПС
ще е склонен да върви твърдо след Ахмед Доган и ДПС? Това е големия въпрос. Твърдият електорат, стария традиционни електорат, доколкото той е останал да живее в България, доколкото няма генерационни промени, които да закараха много от хората първо в Турция, после в Европа, да работят там. Тези, които са останали тук, те ще продължат да гласуват за Движението за права и свободи, защото това отдавна се превърнало в родово общинска организация, която има много дълбоки корени. И тук дори не става въпрос за паразитиране в най-чистия му вид. Ние с вас сме семейство в Кърджали, от 4 души, майка, баща и 2 деца, пълнолетни, 4-мата имаме право на глас. Майката е назначена от Движението за права и свободи в общината, бащата е назначена от Движението за права и свободи в Горското. За кой ще гласуваме ние 4-мата? В смисъл, аз мисля, че няма тема. Въобще. И това важи за цели населени места, където Движението за права и свободи е единствената власт. Защото то е олицетворение там на изпълнителната власт през областния управител, на местната власт през кмета, на органите на самоуправление, на органите на държавно управление, защото местният депутат казва кой да е шеф на Горското, шеф на ВИК-то, шеф на чистотата, шеф на пътното. И това е нормално. В крайна сметка тези хора живеят там, те имат право да управляват и да участват в управлението на собственото си населено място и собствения си регион. И това става през ДПС. За кой да гласуват? За кой да гласуват? То гласа срещу ДПС е глас против родата ти, против кръвта ти, против семейството ти. Как да стане? Аз имах предвид обаче, че освен, че много хора от тях заминаха за Турция или пък за Европа, много други се еманципираха, особено те, които живеят в по-големите градове. Разбира и сега се забелязва, че ДПС е загубил от тези, които останаха тук. Разбира се, абсолютно сте прав. Този сега казвам, тя скобата е тези, да, които останаха. От тези, които останаха. Това е много важно уточнение. И тук аз ще ви пусна малко в не точно хронологична реч, защото първо беше изказването на Борисов, а после на Пеевски, но днес парламентарната група на ДПС, чието председател все още е Делян Пеевски. Единствен. Да, единствен. За разлика от партията ДПС, където той е един от двамата председатели, там е единствен. А в тая връзка щях да ви го показвам, а не знам дали съм си го свалил. Имам го, хайде, да не си играя. От сайта на ДПС, уважаеми зрители, погледнете. В сайта на ДПС. Днес сутринта тотално изчезна Делян Пеевски. Ама това за кенсъл културата ще си поговорим малко по-късно. Кой сайт? Защото после се появи друг сайт, в който пък го няма Доган. Те си регистрираха втори сайт. Аха! dpsbg.eu и там пък го няма Доган, има само Пеевски. Важно е паролата за ТикТока, в кое е останала. Важно е кой държи паролата за ТикТока. Да. За ТикТока? Майя Манова да не им открадне паролата. А да не стане така, че някой да е откраднал паролата за OnlyFans, че тогава ще е закъсаме сериозно. Тогава вече наистина ще има проблем. Добре. Изключиха 17. Тоест тези депутати, които, нали, застанаха на страната на Доган след кървавото му писмо. С напускащите вече са 22-ма независимите. Някои души напуснаха в последствие. Така. Да видим какво каза по този начин Делян Пеевски, който все още се води лидер на парламентарна група. Видео, колеги. Това, което те правят, се опитват да го преписват. На тяхната съвест е това, което се случва в момента, е тормоза на всички. Какво се случва от ДПС, господин Пеевски? Плашени депутати от ДПС? Току-що 3 минути преди вие да дойдете. Това е изключително сериозно. Чакъров, който звъни и натиска всички и заплашва. Нали, дори не искам да ги коментирам. Господин Пеевски, какво се случва в ДПС? Моля ви, резюмирайте. От нощи до днес сме свидетели на поредица действия. Моля ви, обяснете вашия прочит. Моя прочит е, че определени хора искат да разрушат ДПС. Според мен е това, което го прочетох, направо не мога да повярвам, че го прави почетният председател. Нали? Аз винаги съм бил за обединение и днес съм за обединение. Който дели партията, си е за негова сметка. Доган те рибели! Колеги, моля ви по един обаче. Готов ли сте да влезете в война с почетния председател? Аз с никой не вода войни. Аз искам да работиме за хората и нещата да се получават. Други хора в момента водят войни. Аз война не вода. Добре, колеги, тук съм един по един. Не, колежки, отговори ви на много въпроси. Няма да ви отговоря на този. Господин Пеевски, господин Доган Дерибейли. Вижте, ако обичате, попитайте му него какъв е. Нали? Това си въпроси към него.
Аз ви казах, това, което се случва в момента, не способства никой. ДПС трябваше да бъде обединено. Ние не го цепиме с колегите. Който го цепи? 17 души. Вижте. Тези колеги на практика се самоизключиха. Те направиха фракция ДПС 17. Колегите са ги изключили. За ДПС-та ли ще има? Вижте, няма място за по-силни и по-слаб. Всичко, което се случва, не е в полза на хората. ДПС-та ли ще има тук нататък? На ДПС, свикано от почетния председател. Вижте, едно ще кажа. Ново начало. Ще ме разберете. А новото начало е санкционирано по закона Магнитски. Смятате ли въобще? Така, можем да оставим Гюлю-Гюлю, както беше да продължава, но вие разбрахте ли какво каза Пеевски всъщност? Той се опитва с последни сили общо да запази своята позиция в партията. Не мисля, че като цяло целостта на партията от особено значение за него, но тук се сблъскват двете крила. На двете зависимости на ДПС по един или друг начин, но то е етническото, за което вече говорихме. Това е електоралната основа на партията и другото е корпоративното. Имаше един, аз мисля, че на Макиавели всъщност, когато трябва да избираш между парите и властта, само глупаците избират парите. Тоест, ДПС винаги е била на първо място, нейната основна сила, не е била в нейния корпоратив, нейните кръгове от фирми и корпорации, разбира се, те са основна част, но никога не е била основното. Защото единствената сила на ДПС, най-голямата, винаги е зависяла от етническата карта. И който не го е разбрал това, винаги е пострадал. В България на парите, големия бизнес, независимо какъв, видяхме и не много отдавна, че може да бъде приключен за много-много бързо време, когато това не изнася на някого. Да, в един от случаите пак беше замесен ДПС и пак беше замесен Делян Пеевски. Аз имам пред Централна кооперативна банка и онзи банкер, дето е в Белград сега. Те го намесват непрекъснато Пеевски през годините. Той беше виновен за всичко по едно време. Ние и телевизията, в която работихме, приписваха на него в един малумен сайт, който фалира и вече го няма. Но Делян го намесваха навсякъде. Въпросът тук е, че времената се промениха и много хора не го разбраха. Николай е прав за всичко, което казва към днешна дата. Но преди няколко години нещата не бяха така. Преди няколко години беше ясно и ние го казахме тогава в поредица от предавания, че ако господин Местан влезе в сблъсък с бизнес крилото на Движението за права и свободи, ще го загуби. Защото Ахмед Доган беше човека, който през годините успяваше да държи двата лоста. От една страна бизнеса, чрез обръчите и порците, от друга страна етническия вод, че това се казва, че той се казва Ахмед Доган и той е основателя и почетен лидер и философи, визионери, представителя и репресиран, и лежал в затвора и турмоза от комунистически режим и всичко. И поначало това е население, този тип електорат е, как да кажа, много иерархично настроено самото то. То си има партия, има си лидер. И те не припознават всеки за лидер. И те не припознават всеки за лидер. Макар че Лютви Местан без малко да успее. Без малко да успее, благодаря на гласовете от Турция. До последно не беше припознат за истински лидер и хората гледаха на него като на номинален председател. И в момента, в който той отвори фронт срещу бизнес крилото в партията, го загуби и то го загуби драматично. Според мен, тихо, не публично, не със скандали, не по онзи унизителен начин, през същото нещо мине и господин Карадея. Но просто той, виждайки и бидейки пряк свидетел на всичко, което се случи с Местан, отстъпи тихо, усещайки, че губи тази битка и че няма тази тежест. Само че Местан... Всичко, което се случи в ДПС и за всички негативи, които те първа ще понесе тази партия, в крайна сметка отговорният човек и виновника се казва Ахмед Доган само и единствено. Те няма как да посочат, да изберат единодушно Делян Пеевски за председател и после да се очудят от това той как представлява и как управлява. В смисъл, вие до сега къде бяхте? Всички знаехме той какво представлява и как ще управлява тази партия. Чакайте. Амбициозно, силово. Доган го нарече феномен, Доган го наложи и така нататък. Нали? Естествено, това... не сме го довели ние с вас. Естествено. Също не съм. Не е ли? Погледнахме жалата към Николай Облаков. Съмнителен изглежда да ви кажа. Някой го е довел сега, не знам. Може да ме за 4000 и днеска съм довел. Пешки направо.
Аз само да вметна, че Лютви Местан беше изгонен, обаче сега той може да е влизал в някакви конфликти с бизнес крила и така нататък, но беше изгонен, когато произнесе от трибуната на Народното събрание една декларация против Русия. Помня го този случай. Нали? Турски F-16 свали един руски самолет на границата. Сега дали беше влязал Турция, дали не беше влязал, как плене няма значение, понеже този руски самолет обстрелваше турското население от другата страна в Сирия. Там, и местните им турски там паравоенни части, нали, от Сирия. Прави се на ударно на Евроатлантик тогава, но не мисля, че това му изяде главата. Конфликт си вървеше. Веднага му отряза главата тогава. Конфликт си вървеше преди това. Той каза, няма ти позова партията да правиш турска в своята реч на Нова година. И това беше много важно в онази реч на Доган, които речи тежко объркани word salad, им казват американците, които всички се правят, че разбират. Но едно от важните неща беше, няма ти позова да я направиш тази партия турска. След което Местан се скри в турското посолство. Да, да. След което се направи ДОСТ и след което и Ердоган и външния министър приемаха хора само от ДОСТ, след което имаше забранителен списък на хора от ДПС да влиза в Турция и защото турската държава беше заложила изцяло на Местан тогава. Да. Мисля, че сюжета беше друг, той не беше свързан с евроатлантизма и с Русия. Беше свързан с Турция. Да. След което имаше ограничение на, както и да е, на секциите в Турция и въпреки мобилизацията на турска държава, гласовете не стигнаха да ги вкарат в парламент. А сега вече няма ограничение на гласовете в Турция, обаче много в Турция... Дава, Турция... Няма и доста. Ма те пък и не се скъсаха да гласуват в Турция, но турската държава в момента, до този момент поне, устройваше положението. Сега, тук ще трябва да включим във втората част на предаването, очевидно ще го включим, защото те неусетно минаха едни 16-17 минутки. Във втората част ще ви покажа изказването на Борисов, защото тя ситуацията е много особена в момента. Вие казахте бизнес кръговете. Хубаво да е, ама и двамата с вас, и тримата тук. Знаем, че бизнес кръговете не бяха само около Пеевски. Всъщност, вътре в бизнес кръговете май започна някакъв конфликт. Рамадан Аталай и група, която Пеевски нарече, как ги нарече? Дерибей! Дерибей, Рамадан Аталай е в бизнеса от преди Пеевски. И искам да ви уверя, тъй като го познавам лично, в една комисия сме били заедно, парламентарна комисия по икономика и енергетика. Този човек имаше много корави бизнес връзки. А пък колко участие, къде има е друга тема, защото там името му директно не фигурира. Но този човек със сигурност е, ако не милиардер, мултимилионер. Тоест, нямаше ли някакъв такъв сблъсък? Или както някои търсят сега, и двамата са председатели бяха в турското посолство. Обаче Доган поддържал връзки с Москва от едно време. Обаче американците и така да. Ние като разделяме нещата на корпоративно крило и на етническо крило, това не далеч не означава, че така нареченото етническо крило няма пари да си купи хляб. И със сигурност и двете имат много сериозен финансов гръб, така че... Какъв хляб? Те с Варна си купиха, ама както си го купиха, така е на загуба в момента. Не знам. Да. Но злите езици твърдят, че Доган се е вътре покрай цялата тази работа. Трябва някой да му помага. Под някой подразбираха Пеевски. Явно вече друг помага. Нищо чудно. Явно не е той обаче. Но той Николай е прав. Той Доган в това балансираше. Смисъл, и двете неща бяха вярни. И че етническа партия, и че бизнес модел и фирма. И двете неща бяха вярни. И според мен той допусна стратегическа грешка с това, че назначи председател, посочи да бъде избран председател, без да си направи вярната преценка. На всички беше ясно, че Пеевски не е Местан и не е Карадали, и няма да изпълнява заповеди, няма да изпълнява поръчения, няма да стои там просто като номинален председател и да прави каквото му се спусне от сарай. Добре, тогава, той не е такъв човек. Не знам, защото те сега толкова се изненадаха да разберат, че той не е такъв човек. Кога е бил? Големия въпрос е... Извинете, всички се шокираха и казват, ама той гази всичко, амбициозен мачка тук. Да, да. Големия въпрос е тогава, защо Доган го изтика толкова напред? Айде, можеш да напред, ма чак пък толкова напред, нали? Към Доган са въпросите. Това е грешка на доктор, почетния председател. Визионера. Да, безспорно. Но има теория за... Нещо не му се е получил морфичния резонанс или... Да завием в тази посока за морфичния резонанс. Теорията на Парето за елитите и на Шумпетър, тя гласи, най-редукционно казано, че
е възможно да съществува в демократична среда, само когато има баланс между трите типа елита. В случая говорим за, политическия, т.е. управляващия елит и втория тип бизнес елита. Когато този баланс се наруши и стане изключително в едната посока, както очевидно в ДПС, е станало каквато и да е структурата, независимо дали говорим за държава, за партия или така нататък, тя се разпада по един и друг начин. Така, и доколкото съдя по думите, вие прогнозирате, че да, ятаганите се размахаха, но най-вероятно главата, която ще отхвърчи, е главата на, както обича да го наричат нашите умнокрасивци, главата на Шиши. Колко са умнокрасивци, им го каза в доста прав текст техния евродепутат Радан Кънев. Спомняте ли си какво каза той? Той каза, държахме се като електорат на величие, само че малко по-образовани на жълтите павета. Май главата на Шишите отлети, така ли? Че не са особено красиви, не са за емпиричните доказателства политически, че са умни, никакви ги няма от много време насам. Но извън закачките и шегите, аз не виждам как господин Пеевски ще продължи да бъде част от Движението за права и свободи. Към днешна дата нещата изглеждат като Движение за права и свободи, лоялисти около Ахмед Доган, хора с турски имена, с турско етническо самосъзнание и това ще е основен и първи признак за принадлежност и ДПС да се етнизира и капсулира отново. И опортунисти, кариеристи, хора с български имена, хора, които търсят реализация през политиката, търсят и монетизация през политиката, около господин Пеевски. Не виждам двете неща как ще продължат да съществуват под един покрив и това не значи непременно, че някой ще му фръкне главата. По-скоро значи, че ще има засилващи се процеси на разцепление и де-факто разделение между ДПС лоялисти и групата на Пеевски. Всички обаче забелязват, че моят съграждане, който иначе не е от моя град Бургас, е от Карапелит-Варненско, високо уважаеми господин Йордан Цонев, станал известен в Бургас още като общински съветник с пряко раментата. Та господин Йордан Цонев, който се познаваме много добре, го няма в списъка нито на Доган, черния списък на Доган, блеклист, нито пък в черния списък на Пеевски, и това е много интересно. Сега някои веднага пуснаха теорията, чето и той, и Искра Михайлова, и там не знам кой си още били оставени, за да не кажат хората, че чистката на Доган е етническа, макар че тях май... Тя си е точно това, но в интерес на истината и госпожа Михайлова с кариерата си първо тук и после в Европейски парламент, и особено господин Цонев, те харесвани или не, това няма никакво значение, те си имат своя собствена политическа теза. Особено господин Цонев. Със сигурност, но застана на страната на... Огромна експертиза. Застана на страната на Пеевски, или поне до онзи ден беше на страната на Пеевски. Не сме наясно на коя страна е в момента. Е, до онзи ден беше при Пеевски. И второ, той е толкова гърмян заек в политиката, че няма да... Това е последният човек, от който очаквам да направи резки движения и да направи грешки някакви. Докато не се изчисти ситуацията, общо взето никой още няма представа как ще се развият събитията. Нито Доган, нито Пеевски, нито пък и господин Цонев. И той като човек със усети, човек, който е в политиката от много-много години, както и вие казахте, стратегически изчаква събитията. И пак казвам, той може да си го позволи, защото той си има собствена политическа тежест, собствена експертиза, собствен опит натрупани, които го правят ценен кадър, независимо за коя партия и кое крило. Макар, той е ценен кадър. Макар че аз си спомням, че когато беше отлюспен и изхвърлен от Костов, мотивите и причините, сега няма да ги обсъждаме, Йордан Цонев остана няколко години доста в страни, беше изолиран, но имаше бизнес контактите. Да, виждал съм го и на бизнес срещи, на такива, докато беше приютен от Доган. То не стана веднага, беше приютен от Доган малко по-късно. Вие, като бургазлия, старите времена тогава и на Чамурджиев, и на Цонев и такова, там имаше легендарни, Чамурджиев, да, легендарни фигури имаше. Там, беше, които им трябваше време да се преориентират в прехода, но се преориентираха успешно. Да. Забравяхме за един Христо Бисеров, например. Примерно. Примерно, който от сивия кардинал на Костов се опита да стане сивия кардинал на Доган и по едно време изгорят, за да светне. Но, господа, продължаваме след едно кратко прекъсване за актуалните новини. Ще ви покажа коментара на видео след, на Борисов след това и ще коментираме, внимавай какво си пожелаваш, защото сега втория мандат отива
по конституция в ППДБ. Ако не остане време, надявам се да не остане, ще си поговорим за кенсъл културата, която удари и България. Полина Пълнова изведнъж се сблъска с Оскар. Ама не онзи филмовия Оскар. Почивка сега и продължаваме.